темата с Тодор Иванджиков, който е председател на Асоциацията на българската авиационна индустрия. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Чухте думите на служебния министър Атанас Запрянов. Да започнем от там. Колко добра е тази новина и всъщност с какво ще помогне тази добавена виртуална реалност и как кореспондира с реалната ситуация в военновъздушните сили? Аз напълно съм съгласен с министър Запрянов и много добре оценява ситуацията, че с този тренажер, който е днес, между другото, за сега е частта, която ще обучава само инженерно-техническия състав, т.е. да се запознае с самолета, което е една първа стъпка и е много добро нещо, но на нас ще ни трябва още доста време за обучение, правилни преподаватели да обучиме, които да преподават на курсантите. И това е един етап, който ние трябва много бързо да го извървим, да не закъснем, когато дойдат самолетите, наистина да нямаме подготвен състав, който поддържа летателната годност на тези самолети, както каза. Реална ли е тази опасност? Защото чуваме пък и заявката, че скоро ще дойдат самолетите, но чухме и по-рано днес министър тук не беше казано, че част от пилотите не успява да се справят с обучението в Съединените щати и ги връщат от курса. Разберете, там изпитите са наистина много сериозни. Момчетата трябва да имат много добър английски също така. Не само при нас липсва това обучение на английски, което едно време имахме на руски, се учихме на руски самолети и съответно нас ни готвиха още деца да говорим даден език, който го използвахме и в работа си вследствие. В момента има един преход, който доста голяма част от армията не говори добре английски. Обучава се набързо и трябва да се внедри вече напълно в системата още от на първоначалното английски, единствено да е на едно високо ниво, защото при тези команди в авиацията трябва много добре да се разбират и бързо се реагира. Симулаторът и въобще цялото обучение е сложно и въобще не се очудвам, че не всички ще минат. Това не означава, правим? Че пилотите не са добри. Това означава, че не са достатъчно подготвени за този симулатор. Кой носи отговорността, че не са достатъчно подготвени? Защото и министъра казва, имаме подготвен пилот и за инструктор. Надявам се, че ще имаме достатъчно пилоти, когато дойдат самолетите. Обаче тук за надежда ли си говорим или все пак човешки животи, пилоти, които летят във въздуха и си рискуват живота, б охраняват въздушното пространство на страната. Аз отговорността не търся на никой, няма да търся. Това не е точно въпроса. Отговорността е на системата, която ние затрихме тук ни 30 години, където направихме едно прекъсване. Долна Митрополия беше едно училище, където градеше кадри за цивилна и военна авиация и излизаха едни от най-добрите пилоти в Европа. Както и инженерно-технически състав. Радвам се, че последните години това училище се възстановява и започва наистина да гради кадрите. Днеска видяхме, че вече се оборудва и с малки хеликоптери, и с този тренажер. Вървиме стъпките с голямо закъснение, но тази дупка, която вече е създадена, ние нямаме как да я запълним толкова бързо. Бързите стъпки понякога водят до грешки. Колко време трябва, за да се запълни тази дупка? Някои ваши колеги чух да говорят за 10 години. Имаме ли добре това време? Са го казали. И аз така мисля, че около 5-10 години. 5 е добре. Стига, пак не зависи само от парите, въпроси от кадрите. Работя и търся кадри за авиацията, както всички наши колеги, както и колегите от военните, търсиме кадри. Вече проблема с кадрите е голям, независимо от парите. Не знам дали зрителите са попадали, но и по телевизията, и по радиото, когато пътувам в колата, се чува една реклама на Министерство на отбраната, в която се съобщава, че се търсят кадри, колко привлекателна работа е. Елате да работите, обаче защо никой, но защо е нисък интереса? Не съм чул, но наистина рекламата трябва да върви, но тя трябва да започне в училищата, основните училища. Както ние започнахме да работим в цивилната авиация, да ходим в основните училища, средните училища, още там да ги запаваме, да ги върнем обратно към авиацията. Защото виртуалният свят, децата вече те си играят на телефона, те предпочитат да правят виртуални пари, те искат да виртуално да живеят. И при нас в авиацията кадрите нека да ги губиме. Още там. А ако ги запалваме по авиацията заедно с колегите и от военните, и от цивилните, с модели, с обучение, с било дадени занимания, са дроновете все повече, да, може да ги привлечем и те вече почват да мечтаят за хвърчилото, за малкото самолет, за големия самолет, за военния самолет. Още там това ги запалиме. Заплащането фактор ли е обаче? Определено.
Защото, знаете, в момента и с бюджета тече дискусия за това дали заложеното за увеличение на заплатите е изпълнимо предвид тази ситуация. Министъра каза, че ще настоява това да се случи, но реално нямаме никакви гаранции. Ми с две ръце съм за, защото военните пилоти и инженери вземат по-малко, отколкото в цивилния живот и изхранват семейства и те, колкото да обичат военния летене, защото е по-различно от цивилното, военния начин да бъдат военни, за тях парите също са голям фактор. И наистина трябва добре да се бъдат заплатени, по някакъв начин да бъдат подпомагани, така че те се чувстват комфортни и да са щастливи, това, което правят, а не да мислят за парите, докато си изпълняват задълженията. Да преминем обаче към инцидентите, които се случиха. Преди дни министърът излезе с доклад, в който така доста песимистично описа състоянието на военно-въздушните сили. Знаем три различни инцидента в три различни авиобази. Човешки животи се загубиха. Но какво още трябва да се случи, за да преминем от констатациите към реалните действия това да се промени? Защото да, чуваме машини трябва да се ремонтират, пилотите не летят достатъчно. Какво трябва да се направи? Това всички го знаят, но го повтарят от 20 години. Предполагам, че колегите от Министерството и от ВВС-то са направили вече добър анализ, защото наистина инциденти станаха доста и трябва да се намерят корените причини. Това, което казах и още като се случи инциденти, че трябва да се търсят корени причини. Не точно дали е било грешка на пилота или на даден човек. В системата има някаква грешка, наслагване. Тази грешка, мисля, че министър Запрямо го е споменал, поне когато чух, недостатъчното полети, недостатъчното финансиране, недостатъчните части, защото тази война, която в момента тече, и цялата политика ограничава, нямаме резервни части за руските самолети, които ги имаме, и вертолети, което се получи един наистина дупка и не дай се Боже да ни трябва да ги използваме в... Аз не виждам какво ще стане България. Ни трябва като директно да се надяваме на НАТО да ни защити. Ние сами в момента не можем. Това е моето мнение. Не знам, не искам да обиждам военните, но в момента наистина на нас ни трябват пари, на нас ни трябват кадри, на нас ни трябват резервни части и да изчакаме да дойдат новите самолети, за които трябва да помислим пак. Ремонтни бази, резервни части и достатъчно пари, за да могат да летят. В повечето държави има минимум часове, които военните пилоти трябва да правят. Аз съм сигурен, че нашите са под минимум. Защо не? Каква е причината да не се правят тези часове? Различни тези. Някой казва, че младите, просто по-опитните пилоти не ги допускат. Има ли истина в това или проблема е в техниката, с която разполагаме? В техниката от доста вертолети и самолети, които имахме, те не могат да летят, защото няма резервни части. Било за по-рано заради пари, после заради цялата обстановка. Когато има малко пари за малко часове, да, някой ще иска повече да лети, за може все пак се поддържа, но дори тези, които най-много летят, пак не ги правят достатъчно. Което нарушава въобще самочувствието на даден пилот и опита му да вземе решение в дадена секунда. Като последния път видяхме, че с малка скорост набират малка височина и така нататък. Хората имат желание. Те горят от желание. Тези, които са в специално колегите от военната авиация, те имат желание да летят и да колкото се може повече. И ако имат достатъчно финанси и самолети, вертолети, те ще летят и наистина ще бъдат добри. И тези инциденти няма да ги виждаме. Да, може да се случи, но доста повече години. Случват се по цял свят. Много хубаво трябва да се направи анализа. Тук, поради липсата на кадри, ние не смеем да кажем, абе, Тук сгрешихме, то трябва да го... Не можем да си позволим. Да го страним човека. Не можем да си го позволим. По-добре да му кажем къде са му грешките, да го пратим допълнително обучение, да го пренасочим там, където той ще е по-добър евентуално. Т.е. трябва да въртиме нещата, както министър Запрямов и аз за това наистина съгласявам напълно с него, че кадрите са малко ни... най-лесно да изгониш. И като сложиш, махнеш на един камък от една дупка, то остава дупка. И като няма какво да сложиш, по-добре да го запушиш, нещата са трагични. В момента и надявам се наистина да имаме в скоро време някакво постоянно правителство, което да планира нещата, както едно време, петилетки, пет години напред. Да знаем какво правим утре. Ние тук при някаква борба и ако един министър направи нещо, другия го обвинява, защо го направи това нещо, защо дал приз за това,
Не, пари трябва да се дават за обучение, трябва да се дават за армията. Аз съм абсолютно миролюбив човек, обаче наистина трябва да го има това нещо като система. Много ви благодаря за този анализ. Една тема и разговор с продължение, която касае националната ни сигурност и всички тези хора, които са готови с живота си да я защитят. Благодаря ви много. Така